Можете да използвате Dexcom ONE, за да вземете решение за управление на диабета в моменти с ниска глюкоза или да дозирате инсулин при високи стойности на глюкозата. С Dexcom ONE вие не само виждате актуална стойност на глюкозата, но и стрелка за тенденция, която ви показва на къде върви стойността – нагоре, надолу или е стабилна и с каква скорост се движи. Това е ценна информация при вземането на решение за управление на диабета. В повечето случаи можете да използвате Dexcom ONE, за да вземате решение за управление на диабета, без да използвате глюкомер. Въпреки това, има случаи, в които това не става и ще трябва да използвате глюкомер вместо стойност от сензора. Първият случай е когато няма сензорна стойност и стрелка за тенденция. Трябва да имате и двете, за да използвате нашата система, за да вземете решение. Вторият случай, когато ще използвате глюкомера си, е когато сензорът отговаря на това как се чувствате в действителност. Запомнете! Няма ли цифра и стрелка, няма и решение. Трябват ви и двете. И когато се съмнявате, изкарайте глюкомера. Нека разгледаме два сценария. Сутрине Оливър получава предупреждение за ниска стойност. Първо той проверява дали има цифра и стрелка. Има и двете. Глюкозата му е 4,3 милимола на литър и бавно пада. Стрелка за бавно падане означава, че стойността на глюкозата му може да падне от 0,06 до 0,1 милимола на литър на минута, което означава до 3,4 милимола на литър за 30 минути. Той го разрешава като пие сок и хапва нещо, както обикновено би направил. По-късно в същия ден Оливър сяда да обядва. Поглежда цифрата и стрелката, за да реши колко инсулин да дозира. Глюкозата му е 9,5 милимола на литър и пада. Падаща стрелка означава, че глюкозата му може да падне от 0,1 до 0,2 милимола на литър на минута, което означава 5 милимола на литър за 30 минути. Той взима инсулин, за да покрие това хранене, но в по-малко количество от обикновено, заради падащата стрелка. В тази ситуация Оливър ще приеме малко по-малко инсулин, за да покрие храненето си, защото нивото на глюкозата му има тенденция на падане. Стрелката ви помага да вземете информирани решения. Стрелката показва посоката, в която върви стойността на глюкозата ви и колко бързо се променя тя. Стрелка нагоре означава, че имате малко повече инсулин, а стрелката надолу – малко по-малко. Разгледайте инструкциите за употреба, за да разберете какво точно означава всяка стрелка. Планът за управление на диабета на всеки е различен. Говорете с вашия медицински специалист относно вашия план за лечение. С това приключваме за това как Dexcom ONE ще ви помогне да вземате решение за управление на диабета.